Чуй ме, не идвам за тебе. Да бе, да. Нищо не признавам. Каза ми, че е пълнолетна. Изглеждаше поне на 20. И затова не идвам. Слушай ме. Имаш доходен бизнес, нали така? За какво говориш? Само, че пречиш на много хора. За жицата, която крадеш. Ти нещо много си загадъчен, господин полицай. Слушай ме. Преди 5 дни крал си от село Бърдо. Ти си крал. Да не уточняваме кой какъв е сега. Само да знаеш, че от тук можеш да се измъкнеш по 2 начина. Един е с белезници, другия е късоворен човек. Ти избирай. Вари ме, печи ме, нищо не признавам. Добре, окей. От тебе искам само да видиш една снимка. Става ли? На какво? В оная нощ, докато си се качвал да крадеш тая жица, си имал отлична видимост към целия район, нали така? От теб искам само едно нещо. Показвам ти тази снимка, ти казваш да или не и не те пипам повече. Окей? Ами ако паметта ми е къса. Тогава, Венци, в района ще има много повече ток. Тя разбравим. Добре, давай снимка. Сега гледай внимателно. Оная нощ. Виждал ли си тази жена да излиза от къщата? Може ли снимка? Да. Виждал съм я. Само, че тук е по-хубава. Излезе от къщата с едно момиче. Хубаво момиче. И е готов да свидетелства? Да. Значи имаме малък проблем. Слушай ме внимателно. Няма ти позволя да вкараш в затвора Бранко, само защото така ти е по-лесно. Ако свидетелят се отметне?